Гледате се Бодиса Миролюба Банатова представя днес историята на един от талантливите съвремени български режисьори, който има доста интересен път. Не знаех, че е тръгнал от волейбола и е стигнал до киното. Мира, здравей! Здравей! Кой е той? Ами, кой е той? Се надявам да разберем в следващите 16 минути от видеото. Но той е наистина един от най-продуктивните български режисьори. Смята се, че той е режисьора с най-много снимачни часове от съвременните български режисьори. Един успял човек, българин, който работи в България и, както знаеш, напоследък обичам да разказвам за такива личности. Той прави кино в България, което се оказва, че е нещо не съвсем лесно, както много други неща. Даже това си говорихме, че всъщност целият бюджет за кино, който държавата отпуска за следващата година, се равнява всъщност на някакъв процент от добавката за бюджета за МВР. В смисъл, това да правиш кино е много голямо усилие. Той сега е направил един много голям филм, който като го видят хората, може би няма да повярват, че толкова трудно се прави кино в България. Защо той ти е интересен днес, след Белене? Ти направи една поредица за Белене. Ами защото в този филм, който той сега ще представи, ще има премиера Възвишение, се говори за свободата на избора. Това е един филм за турското робство, най-условно казано, но всъщност е филм за нас българите, както казва Виктор. За това защо не ни се получава, за стремежа към свобода, за това искаме ли всъщност тази свобода. Така на фона на епични картини турско робство, всъщност си говорим за свободата на избора. Нека го видим. Благодаря ти. Той е професионален манипулатор под прикритие. Двигател на магия в кадри. Бам! Диригент на хитовите български сериали от последните 10 години. Той не е лице от звездни актьорски небосклон, а гласът, който задвижва кадъра по точно определен начин. Затова да върнем предишния обектив и да преснеме този кадър. 3, 2, 1, начало! Последните 20 години изкачва стъпалата в занаята, като тръгва от най-ниското. Може би повече от половината ми живота бил по снимачна площадка, реално. Другата половина не е била да спа, защото спяхме по 2-3 часа 4 максимум. Имаше много ентусиазъм. Аз тогава си бях казал, че няма да се задържам. Си иска да опитвам с всякакви хора да работя. И работих и с испанци, и с италианци, и с немци, и с руснаци. Участва като втори режисьор в телевизионните продукции «Спартак», «Цезар», «Рим» и «Ханибал». Тук 2003 година се построи първия декор. В «Спартак», дето беше първия филм от историческите долу. Така че къде мога да ти предложа, освен в магията на киното? Да се срещнем. Тая гледка е супер. Отзад, като се вижда и малко Витоша, нали, е помпейн. След 60 ленти, в които е асистирал на различни нива, днес вече е режисьор и продуцент на филм за голям екран. От народа! За народа! Той е един дебютант на 45. Едно междинно поколение. Когато си по-млад, ти имаш една друга енергия. А аз правя първия филм на 45 години. Първо чакаме да разбереме дали имаме, след което чакаме да го направиме, все едно имаме всичкото време на света. Виктор Божинов, български режисьор. Истинското ми начало в киното е опашките пред кино Одеон. Ех, Индиана Джонс, гледа Звездни войни. После се обърнах към другата страна на киното. Кога реши да правиш челюсти? След като гледахме челюсти. Как направихте акулата? Една бутилка от литър и половина минерална вода, облепена с пластелин, изрязана за устата. Зъбите, между другото, много боляха, защото са от капачка от буркан. Изрязани триъгълничета и набутани в пластелина. Четох, че си бил на 13, когато си се опитал да имитираш Спилбърг. Тогава първо почнахме да занимаваме с фотографията с Тони Бакарски, с оператора. Ние сме отраснали блок срещу блок. Купихме си кинокамера, така малко 8 мм. Тогава голямата драма беше, че нямаше къде се проявяват ленти. Правихме екскурзия до Пловдив, имаше един фотограф, който събираше ленти да ги проявява. И чакаш 2-3 месеца да ти даде лента, после как проявено, как направено, няма значение. Взето принципа беше, гледаме някакъв филм, който ни хареса и после правим имитация. Примерно близки срещи от третия вид на Спилбърг. И за да създадем пред блока мистична атмосфера, трябваше ни пушек.
А как да го докараме пушек? Палихме сухи конски лайна, които димят прекрасно. Под нас живееше една гримьорка, която работеше в киноцентъра и казах, трябва ми кръв, кинеджийска кръв, да мога да се лапа. И тогава помня изречението, о, сега никаква кръв нямаме, защото снимаме време разделно. Между Спартак, Цезар и Левски, ти ли си общото? Пъти ми минава през Левски, защото аз 15 години бях занимавах с волейбол и прякора тогава ми беше зомбата. Гледах някакви филми на университета и после ги разказвахме там нещо и се плашихме. В една година бях прият в ВИФ, тогава треньор ни беше Богдан Кичуков. И му казах, виж, аз сега тук 10 дена няма да идвам на тренировки, защото кандидатствам в надпис. Той каза, добре, ще се обажи да кажеш какво става. И този ден, в който казах на треньора, че ще му се обада, беше последния ден, с който съм занимавал с волейбол. Тогава си забраних да влизам в спортна зала, защото ми беше гадно. Си дал 15 години от живота, приятелите ти са там и някак си те връща някакъв такъв сантиментален спомен. Обаче те нещата тръгнаха, нали, в тази посока. Всичко ще се оправи. Също тогава съзнах, че работата, че киното случи е тук. Като хамалуваш, като минеш през всичките нива, аз общо взето и стартирах като там втори асистент режисьор, първи асистент режисьор. И така лека по лека се натрупка някакво 60 филма. Стоп! Митос от към Конски беше перфектен. Ти си български режисьор с най-много снимачни часове от съвременните български режисьори. Може би повече от половината ми живота е бил по снимачна площадка, реално. Това, което всъщност главно научих е, че в киното се прави наистина на снимачната площадка. Той не беше някакъв естествен процес, мъртъв период за киното и всъщност благодарение на сериалите тръгна. Тогава някакси се видя някакъв смисъл в това нещо. Обичаш екшена, мутрите добре ти се получават. Ти покрай спорта познаваш ли тия хора всъщност? В първи курс изкарахме с Тони една камера на статив на Раковска и след малко профучаха едни автомобили, от единия се стреля и всъщност това беше момента, в който стана историята с стрелбата с Севастопол. Спряха две големи черни машини, излезе един, който казва, зомба, какво правиш бе? Покрай Левски, покрай едно време беше много интересно, че спортните училища слагаха в една паралелка, така се твърдеше, най-умните и най-глупавите спортисти в един спортен клас бяха волейболисти с борци. Мисля, нищо лично, но така така се говореше, да. Поставяме някакви хора от това време. Интересно време. Ти вече не си каква иллюзия? Иллюзия, да. Чукни на колоната да видиш. А? Били на куп? Мрамор. Еми тук беше наистина течаща вода, дало в езерото се къпеха нимфи. Беше много смешно, като докарах от Германия три слона. Беше много интересно на митницата, защото това са три слона. Един не е три мравки. И всъщност човек, който доведе Дани Бъл на площадката на възвишение, е същия човек, който посреща слоновете. И отидат митничарите, отварят вратата на огромния камион. И Веско вика и вика един гъс. И тогава беше много смешно как те сигурни, че си три слона, да не са два третия да е кокаинов. Когато човек, нали, гледал филми на Бергман, да се срещне с Макс фон Сидов е нещо голямо. Такива случки има много. Как аз търса учител по арфа за Макс фон Сидов край пещера Проходна в 10 часа през нощта. Madness and masks hide behind faces. Това беше всъщност първият ден, в който пристигна Макс фон Сидов. Него му трябва учител по арфа. Не арфа, а лира, така, що играе друид. Аз казвам, къде тук? Сега най-близкото населено място е Луковит. Каква лира, какви пет лея? Кой е тук? Местният шеф на охраната. Я кажи тук сега някой, знаеш ли дето да преподава уроци по китара? Да, дъщеря ми ходеше, дай джипа отиваме. Айде 3 км до селото. Нощно една лампа свети на едно мегданче такова. Звъним на една врата, отваря един човек. Аз му казвам, без виж, това ще ви кажа една голяма глупост. Снимаме с един голям филм, с един много известен актьор. И трябва просто някой да му каже отношение към струни и такива неща. Забакнах той, като ми каза, а Макс фон Сюдов ли? Той ми е любимия актьор. Е, това е магията на киното. Другото са глупости.
Обаче ти си режисьор на сериали предимно, не на тежко европейско кино. В киното трябва да има неща, които и няма в живота. Както Сергей Айзенщайн е казал, не, киното е монтаж на атракциони. Смисъл, атракциони не е просто ефекти, стрелби и такива неща, а просто неща, които впечатляват. Но всъщност най-важни са хората, най-важни са историите, които се разказват, и героите. Това сценария винаги е най-важно. Каква история искаш да разкажеш, всичко друго е следва. Кара Мустафа. Защо искаше да разкажеш точно тази история, която връща България във времето преди освобождението от турско робство? Аз първо вярвам, че... А, робство. Робство ли? Какво значи робство? Ние сме имали църква, турската армия била облечена от плотове, произведени по нашите земи. Това е края. Има и по-страшни времена. Патриотизма е някакво такова понятие, което много лесно може да се спекулира с него. Яхваш ли вълната на патриотизма? Не, филма не е патриотичен филм. Какво ме гледаш, бе? До сега беше жив, а сега си мертъв. Филма е за хората, за нас българите, защо ние не успяваме? Първо чакаме да разбереме дали имаме, след което чакаме да го направиме, все едно имаме всичкото време на света. Работата ми е доста нервна. Бях много избухлив. И то беше от една грешна представа за това, че след като аз мога някакви неща, и другите трябва да ги могат. Три, две, едно, начало! Падането беше за Оскар, но хвърлянето беше за Ирвин. Имахме такива ситуации по време на филма. Актьор ми не става. Но как не става, бе? Бум, бам, бум, бум, бум! Кой ще чака тебе тук сега да дойде музата, нали? Айде, казах как искам да падне, искам да го видя. Атака! В подготовката и в подхода на филма наистина ги поставяме в максимално верни да преживеят тия неща. Три дена живяхме в една балканска къща. Да не е просто и така, нали? Ами конкретно трябва да излезе фотографката. С дрехите, с оръжията, коси, бради, всичко е автентично. Почти нямаме изкуствени мустаци. Ами те тия три дена изпиха 80 литра бира и 15 литра ракия, нали? Което е верно. Един от актьорите, като гледа филма, каза: а, ма то въобще не си личи, че сме изпили толкова. От народа! За народа! От народа! За народа! Това е филм за стремежа към свобода. Въпросът е свободата какво точно е. Свободата не е само свобода от турско робство. Свободата да не си гледаш само в пъпа. Любя, любиш. Любил е. Свободата да избереш от кои да бъдеш. В твоя филм обаче избора е между интелектуалния и мутренския подход. Реши си да се обере органистката хазна. Има го това. Има го това момент. Революция! Да вземем парите на народа и да ги върнем за неговото благо и освобождение. Общо взето се е стигнал до ситуация, в която Левски ангел е общия дявол. Димитър Общи може да е бил избухлив, особен човек, но той също е бил много силен човек. Ти да увлечеш едни хора след себе си, с мутренския подход, с заплахините, той извършва ужасни неща. Извършва. Турците са разбрали за Омира. Който иска. Те са разчитали, че българите, по-бълзаможните българи, ще дадат средства за това цялото нещо да случи. Обаче българите не дават. Те са трополски чапкани, рекал той. Щом марсоват с гювендин и пукат с пиштовите за собствено удоволствие, те може за собствено удоволствие и царската хазна да са украли. И всъщност Димитър Общи е правил ужасни неща. В смисъл, тогава започна един вътрешен терор. И атака! Този, който обещал, и той, който има възможност да даде пари за делото, и като не ги даде, те отиват и му палят къщата. Соловата акция на Димитър Общи за Арабак е било всъщност проява на... Въоръжен грабеж, казвам. Въоръжен грабеж, мутренски грабеж, но той може би, аз не съм историк, нали, той може би е бил продиктуван от желанието наистина нещата се размърнат и нещо да се случи. Ако може хем революция на душата, хем нищо да не правим. Ние само си избираме и си куртуваме, нали? Тук комитет, там комитет, разискуваме. Резил! Удей ме попита защо съм решил тази книга, тази история. Ами защото тя е съвременна.
когато става въпрос да съберат едни пари за делото, ако мога да съберем една трета, ама кой колко ще даде и става скандал, нали? И накрая никой не дава. И накрая никой не дава и трябва някой да обере нещо, за да откъде. Ама друг му вика, не дей, защото няма толкова пари вътре. Почвате да разделяте. Който се кара с другаря си го застрелваме, б***а! Обърнахме се към много хора да помогнат за филма. И 90% от хората отказаха. Не възприемаха идеята на филма, че всъщност нещата не са разделени между българи и турци. Нещата дори не са и категорично разделени между добро и лошо. Тук писмо ще го предадеш на Левски. Лично. Не са ли стигнали парите при вас? Аз никакви пари не съм видял. Наша свобода от нас зависва. То народ иска ли е тази свобода? 89-та година народа искаше ли е тази свобода или просто така се случиха нещата? Какво точно е свободата? Дали просто не е било време да се преразпределят едни интереси и да се нагодат спрямо вятъра, който духа от различни места? Както е било и тогава. България е на такова място, че всъщност от нас българите нищо не зависи. И тук говорим за двата подхода. Нали? Подхода на спокойното, бавното, организираното, осмисленото нещо. Което е Левски. Което е Левски. И обаче всъщност Левски дал ли си сметка всъщност какви сме ние българите и дали това нещо цялото може да се състои по този начин? Прицелване, дигане на пушките, зарежданка и... В историята има много такива ситуации, дори сега чета за Ботев и за четата му, как огромното разочарование след като слизат на Дунавския бряг и вървейки към това, са смятали, че към тях ще се присъединяват готови за въстания българи, а те си изпокривали всичките като лагери и всичките версии за смъртта на Ботев и така нататък. Всички знаем, че Гордо е загинал от прострелян турски куршум в челото. А то май не е точно така. Българите не са героични в този филм. Те са просто хора. Това е българин да си е зла съдба. Ма дали само българите са предатели? Или просто хората са предатели? И хубаво е малко да се повъргаляте малко, защото сте като от музея земята и хората. Примерно интересен е въпросът за Хаджи Петър Матеев. Какво точно всъщност направи? Той ли предаде Гичо и той ли го спаси? Е така в корема, да. Втория път, че е в ребрата е така. Да. Герой на края щастлив. Всичко ще се оправи. Моята свобода е правото на избор. Честита нова година, нали? В живота да ти се случват някакви неща, да имаш възможността да се откажеш от тях. Дори ако щеш, нали, начинът, в който за една нощ се отказах от волейбола, това е свобода. Да бъдеш честен към хората, ма бидейки честен пред себе си. Опознаването на себе си. Какво си ти? И какъв е смисълът ти? Защото е ясно, че в един момент всички се превръщаме в нищо. То стане знак е стар, нов трябва.